Та майка ми е дошла. И наговорила е пълни простоти, че ти ме притискаш, че няма съм щастлива с тебе, че това е насила. И по този начин мога наистина се разтрубне брака. Омъжих се фиктивно за един мой колега в университета в Белгия. И аз съм казал ли си му ти нещо? Съжалявам много. Ей, там е вратата. Напусни. Така ли? Ако не, си свърши работата. Еми, хубаво, няма да свърши всичко. Водят към теб. Поставя ми, даже. Какво случва с теб, че почекай да скрицивам? Кажи ми ти да ти кажа и аз. Нито я знам къде, нито нищо. Утре има рожден ден. И сама ли ще го празва този ден? Остава. Боби, аз не знам къде се намира, ти ми викаш сама ли ще го празвам. Между това е най... Обърквам съм, място не мога да се намеря. Най-добри повод да се сдобрите, да направиш нещо наистина къде да се сдобрим. Ма къде да се сдобрим? И казвам принципно. То на мен нашки идеи ми идват на главата, ама... Първо ставам ви още, ще ходя до хостела за да оправим ни документи. Ма между другото ще е хубаво да дойдеш да ги подпишеш днес, ако имаш време. Добре, след това ще мина. Добре. Ако има нещо, ще се чуем. На ръба съм да запаля колата и да тръгна. Това не може да продължава така. Стефания, пети ден не съм я чувал. Ого! Некой е много кисъл. Здравейте. И некой е много щастлив. Еми естествено. Защо? Защото си действам нещата. Оле, защото съм вече нов човек. Какво ли ще са? С Йоанна си прекарахме около цяла нощ. Отделно от това, от утре вече ще участвам в кулинарно шоу. Няма да имам време изобщо да се виждаме, да знаете. Кулинарно шоу? Какво ще правиш там? Ще бъда готвач. И да знаете, че няма да мога да се виждаме, така че обръщате ми внимание сега, защото после... Сварена вода, а... Почвам снимки, почвам неща и изобщо няма да мога да се засечеме, дет се казвам. Добре. Да, знаете. Ти, кулинарно шоу. Какво правиш там, бе? За всичките тия години трябваш да свикна с глупостите на Коко. Обаче това са 1001 глупости на ден. Какво ще му отстава? Това не е да стая, кой къде е? Имаше една тенджера с боб на тераста, къде е? Не знам за боба, ама тенджерата е в мивката. Ама боба да не е твой, бе. Няма никакъв боб вътре. Аз го изядах. Какво? Изяде боба. Два порциона и мишка. Ти нормален ли си, бе? Абе, я не викай, бе. Абе, ти нормален ли си? Това е специален боб по-берковски, който аз трябваше да занеса сега за кулинарното шоу. Имам кастинг. Да не си го правил ти. Аз го правих, да. Мога да питаш Калина, точно почвах да готва. Мога да питаш Дани, той се прибра, аз бях сам вкъщи. Мирише ли на готвено? Това не мога да мирише на твоя въздух. А на кой? Много вкусно беше. Къде е яденето? Мирише много хубаво. Абе, имаше два порциона с три филии хляб и малко хамбургски салам съм го изял. На ръба имаше на тенджерата, не ми говори глупости. Не ма, ломен ли си? Ма, ломен ли си? Как да отида на кастинг? Ма, как да отида на кастинг? Викай, бе, ей. Винаги, когато се опитам да се занимавам с нещо сериозно и някой ми го проваля. А най-много боли, когато е от някой добър приятел. Това беше женство. Да, ще ми. Утре ще се женим. Да, се женим. Не знам, някакво ми е вече... Сърчицето ми гърми. Кога беше? На теле страх. Аз няма хубаво в гората да се бия с мечките ми, бе. Да, все пак мама ще е там. Равна е с мечка. Да, по принцип, ако можеш да пропуснем това факт. Е, стига шо на тя сега ни даде благословията на нашия съюз. Така че... Там, там, тадам. Там, там, тадам. Там, там, тадам. Там, тадам, тадам. Не ги за място, че да направи. Може ли? Не се подготвят от сега. А вие? Я си му едно кафе. Ето ли кафе, Моника? Дай да кафе, опа. Ох, естествено, че супер много се вълнувам за утре и се радвам за тях двамата. Обаче от друга страна ще ми стане много тъжно, когато замина за Америка. Направо си представям вече как седе на летището и ще ръва за тях двамата. Те са ми най-добрите приятели. Да, ти е вкуса на кафето.
Нормален, що? Виж каква е, бе. Айде, горчиво! Оле, горчиво! Айде, де, малко за нас. Вие подготвихте ли сте комичката, кума, всичко наред ли? Готови ли сте? Рокличка? Костюмче? От абитуриенската? От абитуриенската? Е, нищо не е. Важното е, нали няма... Нали са го взяли мишки муци там? Подяли сме го малко, обаче след ще го защити. Да, всички сме готови. Да проверим списка. Искам да се забавите с ентусиазми утре да сте на Макс. Не, не ли да изчезвам? Да проверим списка, значи. Булка, тук съм. Един брой, тук съм. Най-красивата и прилежаща естествено. Така, не, невероятно, да. Да. Не прекалявай. Не прекалявай. Младоженец, конси. Аз да, един да. Път за всички сила. Най-прекрасния. Кум, пръсти. И с двамата местата му нямаме избор. Кума? Оф, не мога разбере какво всички се планират, като стане въпрос за сватба. Това е просто един договор, подписан от двама човека в официален костюм. Какво толкова? Шушо? Да. Ей, сега ще ме убиеш. Не си си взел костюма? Не, взел съм си костюма. Немо е украински пахе, също ме. Забравих да си взема почивен ден от работа. Погадам, б***ци, шегички, моля ти се. Пред сватбено да не ми се обръща червата, ако обичаш. Сериозен съм. Сега ще се жените в шоколадената фабрика. Не си си взел, утре си на работа. Браво, бе, Сени. Браво. Добре, бе. Нямаше как нещо всичко да смееш. Сериозен ли си? Да. Значи, ево. Виж, не искам не, човек, какво очакваше? Да си отидеш в обедната птипка, да кажеш, извинете, ще отида да подпиша с жена ми. Подписваш да се върнеш рак. Браво, Сени. Един спокоен ден нямам с тебе, не знам. Шо? Не, не. Виж, ще оправя нещата, обещавам. Какво ще оправиш? Женим. И не мислиш ли за нас? Точно за това просто съм мислил малко повече за всичките неща и забравих. Да се веднага звънеш на шефа, утре си почивка. Са за наказание, знаеш какво? Багажчето, туалетчето, костюмчето и ще спиш пищати, бащати там, цялата компания стават. Заминавай. А, не, не. Не, не. Утре да искам да дойдеш да си ме вземеш, аз ще си спа самичка. А, добре, аз ще... Утре да дойдеш да ме вземеш, аз ще си спа сама, отиваш при баща ти, спиш си там и сутринта те чакам. Аз няма да се прибирам изобщо никакъв. Разбрахме се. Защото е Глоги организирал аргенско парти. Ти ви към момичетата? Аргенско парти, не, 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 да ям бой, ме, стига, нищо не съм организирал. Еми, той е уредил всичко. Момай, май, развалена. Ма чудесно е, тук сега ще поръчаме жигу, да. Танцори, тук ще сметани, неща, пилони. Чудно. А е, е, класа, е, ако обичаш да си махнеш тая брада, защото няма се жена за Филип Тотио. Ще помоля. Моля ти се, не искам да си ми ораснал бради садец. Мошки картинки по тази дъска. Колко сърчица. Не, не, не е редно. Кой според тебе обича колко сърчица? Много нагло, Даниел. Здравейте. Добре ли си? Да, добре съм. Просто съм много изборен път и отивам да си пиша. Как изобърна? Ела да те видим, да. Нямате толкова много време. Добре ли си? Как да, се чувстваш? Добре съм, добре съм. Добре, защо така изчезна? Много зле се чувствам. Защото всичко приключи. Край. Какво няма, няма ги, няма ги. Три дни ги няма, няма ги. Цялото време, в което съм била там, ги няма. Заминаха, с много багаж са оттръгнали. Не знам къде са отишли. Абе, може екскурзия да са. Ама ти знаеш, че ми се побъркахме тук с Джулия заради тебе. Не да, се обади за това да кажа. Обади? Обадила се кога? Ден? Побъркахме се до момента, в който ял, не, не се обади, поне да знам къде си. Наистина беше много зле. Не знам, аз не знам какво става, защото... Аз почвам се мисля вече, че те сме го стали за последно с Богом едва ли не. Защото бяха... Ми как... Това не се гарантирани, че стига глупости, хората си тръгват. Оставиха ми го и пак. Да, добре, защо ще заминах пак? Се виждате. А защо ще заминах пак? А защо ще лъжа тук, че ще се виждате след това? Ма не ми дига телефона. Живи 21 няма... кой се покрива така? Именно, кой се покрива? Няма телефон, няма общото хора. Няма, няма ги, разбирате ли, не ми дига дори телефон. Все едно нещо направя, кога ще видя детето пак? Какво се успокоя? Искам да остана сама, моля ви. Стига глупости. Нищо. Как да й кажа истината, че аз ги предупредих? То най-вероятно те затова ги няма там. Ох,
Вече извинявай много, че се забавих, обаче точно ти да направо ме побърква. Ама няма проблем. И ме залива с информация. Само с информация. Какво се случва тук? Защо? Какво? Да не би да искаш нещо? Защо не, така, просто ти се радвам, нищо не искам. Да, радваш се ти. Даже чак ти чувам сърцето. Чак там? Абе, трябва да ти кажа нещо. То. Добре, искаш и аз и първо. Извиках ясен, за да му призная за брака и че съм в процес да оправя нещата, но само като го погледна и се една буца ми засяда в гърлото. Чакай малко. Чакай да изляза. Стой малко така. Стой. Чакай да излизам малко, да. Айде. Ужас. Ясен ще ми предложи да се оженим. Направи голяма грешка, че не му признах още в началото за този фиктивен брак с Лукас. Добре. Айде. Любов. Какво става? Трябва да тръгвам. Защо? Тръгвам, защото някакви три момчета са се загубили в планината и ми викнаха, че сформират група да ходим и да ги търсиме. Така че трябва да тръгвам много, много, много бързо. Да, всичко да е наред. Еми, надявам се, ще ти се обадя, да. Обаче трябва да тръгвам, защото, нали, знаеш, деца и не са свикнали, нямат навици, като се мръкне са и... Добре, трябва да ги намерим. Слабото на Симона, ще дойдеш ли, ако... Ами, не знам, ги намерите, да? Трябва да ги намерим. Ай, като ги намерим, ще се обадя, окей? Да го свършиш това, да го отмъкнем. Окей, ай. Обичам те. Обичам те да се пазиш. Добре. Айде, чао. Чао. Да. Може ли ме от кабова? Казвай. Искам да ти кажа нещо, да ти споделя много сериозно само на тебе. Имам предснение много големи и мисля го какво, що, понеже се скарахме с Стефания оня ден и тя реши да тръгне за Шумен и да каже на малкия Борищо, че тя му е сиската майка. И аз, за да предпазя нея и малкия, защото той наистина е много малък и не мисля, че това е момента, звънах да предупредя родителите. И тя виж сега, като се върна колко разстроена, каза, че са изнесли. Ако ти наистина са забегнали някога и Стефания, никога не си ви получи детето, мешим ти жито и цял живот, разбираш ли? Защото аз служа да направя добро, да я предпазя нея и детето, всичките, значи... май направих нещо много лошо, защото те са си изключили телефон и не мога ги намериш. Няма, значи искам да се успокоиш, майка ти хубаво си направил, че си им се обадил и вярни, предпазил си я и не е малкия. Най-вече не усреща с, нали, осиновителите, защото смисъл такова, представи си какво би станало, ако тя не се не беше казвана, малки, че тя моментално губи шанса да го види повече това дете. Моментално, ама на мига, разбираш ли? Как ще реагират тия хора, като си го осинули това дете? Представяш ли си? Вярвам, че постъпих правилно, обаче се чувствам и виновен. Трябва да измъкна Стефи от тая депресия. Аз бих поступил по този начин. Много мерси, Боби. Не искам да се пресинаш, чула. А за утре ще го мисля. Извинявай, че ще... Ако трябва, ще помага, нали? Еко. О, айде, мамо. Жага, ти какво си поседнала тук? Ня ли тръгваме на фризьор? Има някакъв проблем в салона с водата. Казаха, че ще трябва да изчакаме половин час. Така че направо ти взех тортичка. Ей, супер, благодаря. Ей, там. Си похапнеме малко. Взела си рокля, без да ме се допиташ до мене. Взех местата е под найем, нищо кой знае какво, знаеш, че не държиме толкова на тяра. Е, поне за прическата се допиташ до мене, което пак, нали, ме прави някакси щастлива. Супер. Тая връзка е добре махнеш тия кичури вече. Сега сериозно, жена си, се жениш, с тия
Добре, мамо, ще си преценя, но не знам дали ще ги махна. Папагалски чури. Искаме всичко да е наред. Не ми пука толкова за прическа и рокля. Просто искам да всички да сте щастливи. Да сте усмихнати и да няма някакви траурни физиономии. Да. Но ясно, че ще бъдем така. Супер. Разбира се. Сета, че искаше сватбата да се провали. И отиде в обредния дом да каже, че едва ли не се жена на сила. Стига няма ден. Как да не те предупреда. Лиза, ти това, което не разбираш, е, че всъщност аз всичко правя за твое добро, защото те обичам. Не искам да повтаряш моите грешки, разбираш ли? Твоите грешки? Еми да. Ми аз не мисля, че са грешки. В смисъл, ти си една, тата е друг. Не са син. Просто не искам да се окажа женена бременна и накрая сама. Разбираш? Но аз също не съм съженила ти вече ми едва ли не предричаш провал. В майка ми, какви ми ги говори? Ти ще кажеш, че утре света свършва. Просто искам да си щастлива. А не знам дали си даваш сметка колко пъти си ревала от този човек. Че чак се уби, ще се оттрепеш заради него. Добре, нужно ли ти е неща да ми ги казваш? Асен няма да допусне аз да съм нещастна и знаеш колко много му обича и знам, че това е моят човек. Ти не си даваш сметка, че това са знаци за бъдеще. И просто искам да знаеш, че можеш да разчиташ винаги за мене, на мене, без значение къде отиваш. Бангладеш ли, в Щатите ли, в, не знам, в Япония ли. Ще хвана първия полет, ако има проблем, ще дойда без да ти дуднем. Ще ти помогна да си решиш казуса. Няма да казвам, казах ли ти, обещавам. Просто защото ти не следиш знаците, скъпа. Ти имаше достатъчно сигнали, че с него ще имаш такива проблеми. Те не са спирали. Вие сте два остри камъка, които непрекъснато сте в сблъски, никой не отстъпва. А семейният живот не е това. Когато има скандали, единият трябва винаги да отстъпи. Добре, аз знам, че мога да разчитам на тебе. Ей, не може един път да се зарадва, като всички нормални майки да каже честито. Винаги трябва да има анализи, знаци и всички хипотези за бъдещето. Да, мерси. Уникално, вече не ми се яде. Стига, каква сега ще бъде прическата? Вързана или пусната? Аре, ставаме. Не, трябва да решим. Прическата, не знам каква ще е. Добре, това е по-бързаме и без това. Ми, вече ми е... Не ми се седи толкова да хапвам и да ти слушам глупостите постоянно. Стига ли? В хубаво, ако целта и беше да ме сдуха, успя. Оф, постоянно го гледам да не сгафи нещо, защото не искам да го вълнят. Абе, Еди, искам да ти се извиня за миналите дни, че толкова грубо се държахме един с друг и да знаеш, че не съм конфликтна личност и не искам да по този начин да има напрежение. Но по-кой това тарелка, че е напоколно добре? Окей, добре, няма проблеми, сега ще оправя. Та ти казваш, че не искам да има напрежение на работа, на работното ни място. Искам да се работим като екип, защото аз съм тук да работя, не да преча на някой. Ако съм те обидил или съм те изложил по някакъв начин пред екипа, съжалявам. Важното е, че разбрах кой е шефа тук. Да. Абе, искам и още нещо да те питам. Ще е удобно ли да си взема от утре няколко почивни дни? От кога това, бе? От утре. Абсурд! Абсурд! Това се предвижда с дни по-рано. Направо съм график, всичко. Трябва да има хора тук. Аз мога да му взема смените, понеже аз почивам утре и следващите дни. Не е проблем за мен. Сигурно ли си? Да, няма проблем. Вижте сега, идеята е следната. Важното да има човек тук. После... Да. Оправете се. Окей. Както не мога дишам толкова, ми трябваха няколко дни почивка. Изобщо нямаше му се обяснявам. Не знам как ще се отблагодаря вече за пореден път. Ме спасяваш. Колко кафета ще те черпя, не знам. Аз кафета не пия. Мен ти казах. Забравих. А няма проблем. Може би някой ден на мен да ми се наложи така да почина или нещо подобно.
ти ще ми вземеш смените. С удоволствие. А ти да нямаш някакви проблеми? Ами, не. По-скоро ще ми случи нещо хубаво. Ще се женя. Да, бе. Шегуваш се. Не, напротив. Сериозен съм, ще се женя. Подозирах, че може да има гадже, но чак пък да се жени, не очаквах. Честито. Мерси. Точно го изпуснал, обаче документите всичко оправихме. Само трябва да ги подпишеш. Дай. Какво ти е, да? Сега се видяхте ли се? Чухте ли се? Разбрахте ли се? Не, кажи ми какво да правя, моля те. Направо вече... И, не ти казах? Това се разберете, един път завинени. Да, да, хубаво. Обаче той иска да ми предложи брака, аз няма... Да, бе. Еми... Сериозно ли? Да, видяхме му пръстена в джоба, докато беше навън. Е, това е... Симонко повлече крак миничка, слабо сте свадба. Супер, бе, какво? Еми да, ама аз не мога да се оженя, докато не съм разтрогнала предния брак, нали се сещаш? Значи искам да се успокоиш. Що ме прибягна до тази крачка ти предложи брат за да годежда пръстен? Значи те обича. Говори с него, ще разбере. Кажи му ли ти неща? Не му ги спестяй. Еми да, обаче аз си го познавам ясен. Знам го колко е консервативен, знам как ще приеме нещата. Изобщо ще го нараня. Не искам да му го причинявам. Ще го нараня, ще казах, ако го изложиш. Добре, какво ще да правиш? Ми... Мисля, просто след сватбата веднага да замина. Вече моите колеги в Брюксел са го намерили указ, издирили са го, всичко е готово, просто трябва да стане възможно най-бързо. Смятам да замина, да се разведем и след това вече... Според мен греши, не нужда да правиш китай тайни парец, като може спокойно да кажа на ясен, всичко да приключи. Кен, бе, мислиш да заспиваш? Не, бе, само ще си дремна. Свети, няма да си дремнеш. Ставай, да ще играем с краба, айде. Ставай. Какво има то с краба? Не, айде да видиш как дремна. Ще... Не, бе, уйди! Ще е буквена дума. Айде, да ставай. Малко да дремна, Симона. Симона, какво ти става, бе? Хора, лошо ми. Какво ти има? Не знам, е тако сърцето ще ми пукне, не мога да дишам, топло ми е, студено ми е, някакви топли вълни, не мога. Успокой се малко, друго, какво ти има? Мирам, не знам, е тако цено, всичко ще ми гръмне. Слушай, о, добре, слушай, мога... спокойно. Възможно ли да получавам инфаркт? Ох, всичко ми стръпва, не. Слушай, охмири си краката и дишай. Ох, не мога. Дишай, Симона. Ела, седни. Симона, сядай. Възможно ли да ми става нещо? Нищо ти няма. Това са някакви паника, так и спокойно. Успокой. Ръцете ми е тук и стърпва ми всичко. Добре, тихо. Слушай ме. И вода. Е така, гледай надолу и дишай. Чули ме, Симона? Не мога. Отвори си как, виси ръцете на тях и дишай. Мисли за дълго. Не мога. Ясно ми е какво става. Явно сватбата подсъзнателно много я напряга и просто сега дойде момента да избие. Мони. По-добре ли си? Какво става? Не съм по-добре. Не съм по-добре. Даже съм си психично болна. Ма вие къде сте да ми го кажете? Защо? Нормално ли е на 19 години да тръгнеш да се жениш? Нормално ли е да правиш някаква сватба на 19 години? Симона, това са... Мислих, че сте ми приятели да ми го кажете. Не, аз съм си психично болна. Стига. Симона. Не си психично болна. Получаваш ли някаква предсловена треска? Какво сватба въобще няма да има? Погледни ма за малко. Така. Кажи ми сега. Сватба няма да има. Категорично го казвам. Аз съм нормална. Хората се женят на 26, на 27. Какво е това на 19? Вие къде сте да ме посъветвате? Край, приключваме. Няма да има сватба. И си оставам така. Утре няма да отида. Край. Добре, отговори ми само на този въпрос. Ти се не обичаш ли го? Да, обичам го. Категорично го обичам. Знам, че това е млад човек, но на 19 правиме грешка. Това е прекалено млади сме.
Категорично отказвам утре, не искам да ме будите, не искам да ходим, казвам на Асен, че няма да има сватба и приключваме. Симона... А какво, ако след 5, след 3, след 10 години, ако сме така, Асено, не се отразяваме, сме безразлични? Мисля, спряли сме така да се обичаме? Да, ме е страх от вас, искам да имам да съм улегнала и да имам семейство, не искам да имам сватба. Край. Това е. Мисля, че съм си взела решението. Майка ми е абсолютно права. Аз не съм готова да се омъжа, да зарежа всичко тук, да отида за Америка. Категорично не съм готова за тази крачка. Здрасти, баща. О, младоженеца, как си? Малко време остана, май, до сватбата, а? Е, малко остана, но тук това е тази пътърдия, все едно, че отивам на война. Ма то ти кажа, горе-долу също толкова страшно. Баща, не ми се обяснява, че така като гледам как ги бели в тия картофи, шефката май е наредила тук мусака и да се прави, какво правиш? Е, учи се да готва, бе. Учи се. Чехо, че абе, капитанката натисна ли те така отгоре по вратлето да ти стъпи хубаво, да се чувстваш? Добър ден. Добър ден. Ма какво правиш ти насам, бе, детко? Е, минавам случайно. Случайно? Бре. Да. И как така случайно минаваш тук ти? Еми, така реших да намина, да без ви видя. Без причина. Много ти е домъчняло. Да. И за още нещо, понеже утре е големия ден и съм свикнал на твоите проблеми, които се създаваш. О, и ти се притесни да не направя нещо, да, плаши се поне, или какво? Поне заради мене, заради твоята дъщеря Симона. Та, не спокойно, не примирих се вече, безетко. Ето, седя си вкъщи, си почивам. Чакам радост големия ден. Ей, ма много съм страшна, бе. Зетко се притеснило да не би аз да им пробвала щастието. Дойдох тук, защото решихме с Симона да спим разделени тази вечер, за да мога утре да отида да я взема. Ма верно ли, бе? Ма да. Чу ли, Бошка, колко романтично замо? Чувам ги, бе, чувам. Гогутките, те сладки. Все едно не са се разделили и взимали 1000 пъти, откакто са заедно. Ма като искаш това да го направиш, трябваше да дойдеш от къщи, миличък, да я вземеш. Ама, що до вас? Да можеш да я заключиш, да увиеш цялата врата в качинари и вериги, да не мога да си я взема, нали? Не, аз няма да я увия така, защото ме е страх, че мога да ми почупиш и вратата и всичко и пак ще я вземеш. Аз знам, знам. Също, виж как се познаваме. Ма имаме контакт между нас. Ма да, бе, ма ние сме роднини, разбираш ли вече? Чудна работа, баща ми. Да, виждаш ли. След като сме го докарали до тук, не ми остава нищо друго, освен да му кажа нещата право в очите. Айде сега, направо... етапа на страна. Седи тук сега да поговоря малко с тебе. Защото така всичко е един майтап, много ми е весело, обичаме се, взимаме се и така. Ти обичаш ли Симона? И аз съм убедена в това, нали? Така. Да. Ти наясно ли си, че от тук нататък ти отговаряш за нея? Аз бях до тук. И ти трябва да направиш човека, който обичаш, щастлив. И ти си отговорен за това. От тук нататък, всяка нейна пролята сълза няма да заради това, че аз си преча да направи нещо, а ще е заради това, че ти си я поставила в тази ситуация. От тук нататък, всеки нейн неуспех, ти ще стоиш зад него. Ти искаш ли да гледаш човека, който обичаш да страда? Защото това, което искаш да направиш, да отидеш някъде си с нея, аз нямам проблем с това. Само, че ти ще я вкараш в най-дълбокото, ще я пуснеш там, и ще оставиш да се удари. Така ли процедираш с човека, който обичаш? Много добре си помисли, защото там вече няма да има кой да ви помага. И вие ще сте сами заедно. И ако ти я обичаш, ще отидеш, ще провериш пътеките, начините, вие да се установите и да живеете там, и няма да я накараш да влезне, е така, ако оцелее, оцелее,
Аз ще ти покажеш пътя. Разбираш ли? И от тук натам ти си отговорен, моето момче. Не е тя. Ето, искахте моята благословия. Давам ви я. Давам ти я на теб персонално, защото вярвам, че обичаш. Но добре си помисли. Ще накараш ли този човек да бъде щастлив? Мале, опасна е тази Марина. Ще го сдуха Асен. На мен е тъща ми, ако така ми беше говорила преди сватбата, сигурно нямаше да се жена. Слънце, стига бе. Ти съвсем ще го оплаши преди сватбата. Ма какво има да го плаша, Боска? Не е ли така? И аз се замисли. Е, така е, ама. Фактите си факти. Много па така цветно му го... Аз ще излезе малко. Не, цвето, той се оплаши и тръгна. Чакай, бе. Между другото, мускат да е малко по-препечен, защото знаеш, че така обичам. Е, както стане така, по-препечен. Се не знае. Ако целта и беше да ме сдуха, да успя. Изчакай, Добре, може ли да живеем в хостел? Това не е нормално. Малко взе да ми писва вече. Даже не е малко, а много. Извинявай, ама не знаех, че... Както и да е. Карина знаеш къде е, защото я търса на всеки не мога на мен. Ама тя Карина си тръгна преди няколко часа, беше тук на някакви проблеми имаше там. И си отида, вече трябва да си вкъщи. Здравословно, спокойно го, ти си вкъщи, нищо сериозно, ще се чуете, ще видите. Хубаво, добре, извинявай, но не просто знаех... Може да го прави повече, чухай на вратата. Извинявай, извинявай, лека вечер, аз трябва да... Айде, чао. Да. Ще му се чувстваш ли за една минутка да ти кажа нещо? Да, слушам. То не знам откъде да започна. Знаеш, че много не ме бива, но искам да ти кажа, че за страшно много съжалявам за постъпките си. Нямам някакво оправдание. Просто искам да знаеш, че аз много държа на тебе и всяко едно нещо, което съм го направил, било то добро или лошо, излезвам в твоите очи, защото мисля за тебе и защото обичам със всяка една част от тялото си и никога не съм искал да се чувстваш зле или нещо така да се чувстваш зле. И стремежа си да оправям нещата, може да съм сбъркал някъде, но то е от любов изцяло. Никакви знам, други чувства. Знам, че е така. То даже аз се държах супер неадекватно последно време и може би събитията, които се случиха, всъщност много ни отделиха един от друг. Аз не искам това да е така, защото много държа на теб и... И ясно. И не искам да се караме и да те чувствам по този начин, по който те чувствам наистина. Не искам да знаеш, че толкова много те обичам, че няма сила, която да ме накара да те оставя или примерно да те предам по такъв гарен начин. Не знам, че е така. Затова толкова много те обичам. Изобщо няма да позволя на емоциите ми да разрушат връзката ми с Митко. Все пак той е единствения мъж, който никога не ме е предал. И това значи наистина много за мен. Колко е добра. Е, са при твоите. Не е ли много скъпо при твоите? Глупости. Добър вечер. Е, как сте? Ще мръмиш ли? Да. Зара. Окей. Добре. Що сега се държиш по този начин? Аз искам седам да си говорим нормално. Аз не искам. Добре, моля те де. Еми, не искам да говоря с нея, бе.
Няма да тръщича и целия апартамент и да те гоня, все едно сме трети клас и си ми взела дъвката. Така ли се държиш? Така ли се държиш? Ху, държи се така. Добре, очевидно ще трябва да се намеся. Не искам да си потрошат пантите, докато се тяскат вратата една на друга. Така. Ела тук. Какво да идвам? Ела, ела, ела. Добре, за какво да идвам? Виж как се държи тя. Взимам. За какво ми е? Не, за да пиеме вино. Така. Ето, сипвам. Сядай сега ти тука. Сега ще седем и като нормални, зрели хора, ще си пинем винце. Няма да пия с нея. И ще поговориме кой какво има да си казва и какво е проблема. Добре, защо се държиш така? Ето, виждаш, ти се държиш като детето. Аз искам да дойда да седна нормално, да си извина и да си поговорим. Докато не призна, че откачен робовладелец, аз няма да й проговоря. Виж сега, знам, че прекалих. Знам, че ти държа малко по-висок тон. Не трябваше. Ти още от сутринта обаче ме беше ядосала, ако не помниш. Както и е, тогава си замълчах. Обаче искам да се докажа на Юлиан и да му покажа, че аз не си не мога да се справя с тази работа и че не е само заради това, че съм гадже. И че съм отговорна. И ако остане някакъв проблем в работата, това ще флиртира върху нашата връзка и аз съм сигурна. А не искам да става така. Защото ти много добре знаеш как беше. Нали така? Сега каквото си говорим честно. Пекалих. Ама... Знам, и аз не бях права там да викам ванката и да не подрежам нещата, обаче на пук ти го направих. Знам, аз те познавам и знам, що го правиш. Просто... Не се, затова съм си толкова... Просто ти ядосваш, знам, че ми го правиш на пук. Ами, аз стига тогава, аз така... сте си го правили на пук. Добре, извинявай. Моля, подбуща. Ще доглеждате филма, но аз ми си лягам по-ранко вече, защото трябва да съм свеж утре денят. Да. Ой! Утре слабата и трябва да бъда наистина свеж. Да, да. Помежду другото, Боби, аз такова облекло съм си подготвил за утре. Значи, ако ме изложиш... Не, няма да те изложа, точно това е. Ще засенча Асен. Разбираш ли? Асен ще засенчиш. Красив. Боже, аз се прекръста. Мисля, че сам разбираш каква е ситуацията. Красив. Добре. Красив. Дано. Аз ще отворя. Айде, пускайте филма направо. А? Какво става? Здрасти, бе, какво става? Как е? Визи! Какво се правите? Здравейте. Е, гледаме филми тук, говориме си, пиме биричка. Калина тук ли? Идвай, бе. Ето, тук сме. Какво става, Бог? Добре, сме. Какво се правите? Здраво не те ви звучите. Ело? Калина? Да. Ето, пускай. Аз ще бъде за здравейте. Здрасти. Добре. Всичко окей? Да. Какви си тия курортянги, бе? Не, аз... Добре съм, дойдох, нали, да не те оставам без кавалер утре за сватбата. Супер. Като заговорихме за сватба... Така! Филмаш! Стига, бе! Това е... Това е част от камък от скалата, на която ходяме двамата и където знаеш, че си прекарваме времето, когато искаме да се усамотиме. И така, сложих едно парче на пръстен за теб и знам, че сигурно си единственият човек, който ме обича за този, който съм и че обикна и планините заради мене. И исках да те попитам дали искаш да станеш моя съпруга. Горчиво! Не. Не искам, защото... Не искам, защото аз... Вече съм мъжа на Ясен.
Айде още един сериал. Какво? Ами... Добре, виж, беше много отдавна, наистина много отдавна, преди много време. И... фиктивен брак е, нямам нищо общо с този човек, изобщо. Трябваше ми за гражданство и за работа. Не знам как да ти обясня. Аз по-ръден си хор. Може ли ти? Ясен е. И чакай. Обаче, нали ме пита дали ме е страх? Е, страх ме. Страх ме е да не те разочаровам. Ами, защото след утрешния ден за всяка твоя сълза аз съм виновен. И не искам да те разочаровам, пък се познавам и знам какъв съм. И сигурно ще допусна още 1001 грешки. Защото аз те обичам и просто искам да съм перфектен и всичко да върви по план. Жоже, ние през колко хиляди грешки минахме? Колко пъти и аз, и ти грешахме и минахме през трудни, през прекрасни, плакахме, смяхме се, оцеляхме. Колко моменти живяхме заедно? През хиляди неща и не мисля, че вече нищо не може да ни срази, да ни е... Абсолютно нищо не може да ни раздели. И много добре знаеш, че всичко ще бъде наред и аз много те обичам и няма от какво се притесняваш. Ти си перфектния мъж и знам какъв избор правя. Да, сигурно е така, защото пока е сега една сватба и не ще преживеем. Да. Разбирам, защото я не искаш да пукна. Защо? Ми хвана страх. Не само теб, явно. От двамата ни е. Еми, хвана ме страх да не ме... Утре подписвам някакъв документ и... Беше страх след време да ме ням... Да не ме имаш за някаква даденост и да не ме обичаш толкова много. Ноги цвети в чудо се видяха. Не можех да дишам. Представя си как след 5 години ще сме някакви такива семейства, които не им пука. Край, тя е моя. Утре подписват. И не знам. Не знаеш още. Искам винаги да изгарям един за друг, да се обичаме, да не е някаква монотонна връзка. Никой няма, е така знали. Жужо. Обещавам ти, че никой няма да приема за даденост. Обещаваш ли? Да. Обещаваш? Да.
Обещавам ти. Да. Че съм с теб във всяка грешка. Защото знам, че ще има такива. Айде, без сега днеска. Преди сватбата ми секс. Айде, слушай. Разбрали сме се. Тръгвай си. Вече съм спокойна, от цяло на хуя се казахме секс-сечко. Може да си ходиш. Слушай, има правила. Днеска без секс. Слушай, ние винаги сме били против правилата. Еми, айде, днеска ще... Само малко. Не, днеска ще спазим. Чао, Шушана. Да не забереш утре да станеш. Обичам. Я също обичам. Много. Just close your eyes and try. Запознайте се. Нищо, приятеля ми. Нали така, че ще има малко по-интересно нещо? Явно беше... Симона си сплаших вчера и мисля, че избягал. Как така избягал?